Здравейте, приятели! Радвам се, че сме заедно и че може да имаме едно време, в което да славим Бога и да търсим на Неговото лице. Може да започна с молитва. Господи, благодаря ти за това, че си ни призовал, че си ни дал да те познаем. Благодарим ти за новия живот, който си ни дал. И за Святия Дух, който живее в нас. Благодарим ти за Твоето Слово, за това, че Ти работиш в нас и ни приближаваш към себе си. Моля те, нека това време бъде за Твоя слава и нека Ти да бъдеш възвеличен в нашите сърце, в нашите мове и ние да преклониме да се преклони пред Тебе. В името на Исус Христос Ти благодарим. Амин. Слава Богу, че се събрахме малко повече хора. Имах притеснение, че ще проповедам пред вама или трима, че ще говоря пред вама или трима човека. И се сетих за това как Чарлз Спърджън първата си проповед, която имал в Лондон, да са присъствали само 80-100 човека от църква, която е била с 1200 места. Впоследствие, интересното, че след първата проповед, сутрешната проповед, тогава е имало задължително две проповеди в неделя. Тези, които са присъствали, прибирайки се вкъщи, поканват съседи, приятели и хора, които не са присъствали на сутрешната проповед и вече вечерта чувствително залата се е напълнила повече от колко сутринта. След службата хората не са искали да си тръгват. На групи са били, обсъждали се проповедта и новия млад проповедник, който е бил до сега проповедник, така да се каже, на село в Уолтър Бич. Като последствие за 2-3 месеца залата се е напълнила, вече не е имало места, където да се събират хората. Чарлз Спърджън се е роден на 19 юни 1834 година в малко село Калведен, графство Есекс. Това, което е интересно, че след 9 месеца след неговото раждане, по някаква причина неизвестна, родителите се преместват в Колчестър и те го завеждат през това време при неговата баба и дядо. Като той първите 5 години, до 5 години не е живял при баба си и дядо си. На практика, първото така чувствително влияние, което той е получил, е бил от неговия дядо, който е бил пастир. Всъщност, Чарлз Спърджън е на практика потомствен християнин и всъщност баща му и дядо му са пастири. Дядо му още отрано така го е взимал с, още тогава го е взимал със себе си в срещи духовни, където са читали Божието Слово. И запознанството на Спърджън с богословските въпроси още започна още тогава. Интересно, че дядо му имал много голяма, с цяла стая, като би направена като библиотека, пълна с книги, където Спърджън е изваждал книги и в началото е разгледал само картинките. Това, което го впечатлило много още начало, до книгата на Джон Баня, която е била с илюстрации. И това, което го впечатлило, е товара, което е носил християнин. И така той е съпреживял с него и с голяма радост и доза облегчение, така се е зарадал, когато християнин, виждайки кръста, сваля своя товар. След известно време, т.е. след тези 5 години, той се връща обратно при своите родители, но независимо от това, през лятото отново са го пращали при баба и дядо, така се каже, на село. И той продължава, нали, да взима книги от тази библиотека, вече по-голям.
много голямо влияние върху него, освен дяда му, казва и неговата майка. Чарлз се спомня за нея с дълбока любов и благодарност. И това, което тя е четяла на своите деца от писанието и ги убеждава да се погрижат за своите души. Това, което е интересно да прочета думите на неговите на Спърджън. Понякога си спомня как тя се моли на Бога, казва и сега, Господи, ако моите деца продължават да грешат, то те ще погинат не поради своето незнание и моята душа трябва да свидетелства против тях в деня на съда, ако те не повярват в Христа. Мисълта за това, че моята майка ще свидетелства против мене, поронизва моето сърце. Аз никога няма да забравя как тя преклонила колене и прегръщайки ме за шията се молеше, Господи, дай ми моя син да живее за теб. Интересно е, че едно от летата, което я прекара пред дядо си, идва един мисионер на име Ричард Нил, който много време отделил на момчето, заедно се четяли словото, той го учил да се моли и така да се каже, имало едно пророчество, което този човек е казал, че след време той ще проповядва в една църква на Роланд Хил. Наистина след доста години Спърджън си спомня това пророчество и така се случва, че наистина проповядва в тази църква. В същото време, нали, мислейки за това, че той един ден ще проповядва, той осъзнава, че няма как да повярва без да бъде новороден и спасен от Бога. И още от малък Бог работи в неговото сърце, показвайки му греха в човека и водейки го полека към покаяние. Се чудих доколко подробно да навлизам във всички моменти от живота на Спърджън, защото и предишни срещи, които сме имали, винаги съм си мислил, нали, доколко е лично лекцията да бъде за тези моменти и доколко да се засегне богословието на даден човек, който разглеждаме. Затова може би някои моменти няма да ще ги пропускам, за да мога да включи моменти, които описват това, което е вярвал и това, което се е стремял. Така. Фактически тази работа на Святия Дух в Спърджън довежда до вече във юношеска възраст, до момента на неговото истинско покаяние. Макар че той от малък на практика е израсъл за Божието Слово, с песните, които е пял майка му, с проповедите, които е слушал, но въпреки всичко той е знал, че не е новороден и не е спасен. Едни негови думи по този повод, ще цитирам: духовните преживявания, обилно смесени с дълбоки и горчиви чувства на греховност, са много ценни за тези, които са претърпени от тях. Те са твърде горчиви за пиене, затова са безкрайно благотворни за вътрешността и за целия последващ живот. Навярно голяма част от повърхностното благочестие, характерно за наши дни, произлиза от тази лекота, с която хората получават душевен мир и радост, слушайки съвременната проповед на Евангелието. Не ми се иска да осъждам съвременните на повярвалите, но аз наистина бих предпочел такива духовни преживявания, които биха повели плачещата душа към кръста и биха я заставили да видят цялата своя чернота, преди да я уверят в дълбокото и очистване. Твърде много хора мислят за греха лекомислено и поради това те мислят лекомислено за своя спасител.
Но този, който един път е стоял пред Бога, чувствайки себе си виновен, осъден на смърт и като че ли със примка на шията, този човек ще плаче от радост, получил прощение и той ще ненавижда това зло, което му било простено и ще живее за славата на своя изкупител, с чиято кръв е очистена. В момента на неговото новоповярване става декември 1849 година, когато той поради грип на ваканция се връща при своите родители в Колчевска за Рождество. Бог е употребил този момент, за да приведе юношите към спасение. Историята на Спърджен е добре известна, но не е полезно да повторим и никой друг не може да я разкаже за това, както я разказал самия той. Е доста дълго описанието, но това, което се случва, той тръгва за църква, но поради снежната буря, която е, излиза, защото на ъгъл завивайки вижда методистка църква, където влиза. И това, което е интересно, че явно поради бурята пастира на църквата не е дошъл. В нея е имало около 25 човека. И поради липсата на пастира застава един човек, който е от църквата да проповядва, който не е било това неговото служение, но Бог използва този човек, за да обърне част от него. Това, което текстът на неговата проповед са думите към мене, погледнете и спасени бъдете всички земни краища, защото аз съм Бог и няма друг. Той човек започва с думите, този текст е много прост. Той говори, погледнете. Казва и всяко едно малко дете и всеки един човек, който и трудности взима, той може да погледне. Няма нищо трудно в това човек да погледне, но на кого да погледне? Исус Бог казва, погледнете на мен. Това, че този човек не е умел да проповядва, той повтаря тези думи, погледнете към мен. И казва, аз съм този, от когото падат колени капки пот с кръв, погледнете на мене, аз съм този, който беше прикован на кръста, погледнете на мене, аз съм този, който умре и бе погребан, погледнете на мен, аз съм този, който възкръсна от мъртвите, погледнете на мен, аз съм този, който се възнесе на небето, погледнете на мен, аз съм този, който седи от ясната страна на Отца. О, бедни грешнико, погледни на мен, погледни на мен. Проповедникът се задържа още малко време и в края на проповедта поглежда към Спърджен със строг поглед и като че ли знае какво става в неговото сърце, той каза, млади човече, виждайки, че той е външен човек, ти имаш много нещастен вид. А аз на писка не бях нещастен, но все пак това за мен беше някакси непривично да слушам по своя дред за бъде, за това как изглеждам. Още повече аз получих добър удар и той взе точно място. Проповедникът продължи и ти ще бъдеш нещастен през цялото време. Нещастен в живота, нещастен в смъртта. Ако не послушаш това, което говори моят текст. И ако послушаш точно сега в този момент, то ще бъдеш спасен. След това той повдигна ръка и закръщя така високо, както това може да правят само методистите. Младият човек, че погледни на Христа, погледни на Христа. Не прави нищо друго, но само погледни и живей. В този миг аз видях пъти към спасение. Не помня какво. Там още говореше проповедник. Тази страни съм завладял до такава степен, че аз вече нищо не забелязвам. Всъщност с този стих Бог докосва сърцето на и отваря очите на Спърджен. Той казва на други места. Казва, аз толкова проповеди бях слушал и като че ли... Не, че тези проповедници бяха лоши или нещо друго, просто Бог поради своето благоволение реши да ми отвори, че точно с този човек, който всъщност не е бил и проповедник. Връщайки се вкъщи, той споделя голямата си радост със своите родители. Вече тази грипна ваканция минава, той се връща обратно в училище. Започва да посещава църквата в този град, Нью Маркет.
навлиза в служение. Интересното, че има на друго място се цитират думите, че той посещава някъде около, всяка неделя около 80 души, на които раздава брошури с текстово словото и говори с хората за спасението на душите. Това е всяка неделя. Впоследствие той става, предлагат му да бъде в учител в неделното училище с децата. След това влиза в така наречения съюз на неръкоположените проповедници, т.е. проповедници, които не са ръкоположени. Този, който е ръководител на този съюз и организация, така има очите да види в Спърджен заложби и тези млади проповедници са били изпращани в така по-далечни места, където няма, има липса на проповедници по села. И интересен ни случай, който той за първ път го пращат и този така отговорник, знаеки, че при директно предложение Спърджен ще му откаже така от страх да отиде да проповяда, той го изпраща с едно друго момче, като казва на Спърджен, това момче ще проповяда, ти само ще го съпътстваш по пътя, ще му правиш компания, по пътя говорихи си, това момче му казва на нея как се, ще се справиш ли примерно, и той казва, няма ли да проповяда, не, всъщност Спърджен му казва и нали, укрепява го как да говори, той казва, ами аз няма да говоря, ти ще говориш. Изненадата Спърджен е била голяма, но така Бог го укрепява и проповедта има така откъв сред хората, които са го служили. Много интересно е в последствие той няколко така често са ги пращали да проповядват. И в момента, когато той проповядва в Лотър Бич. След проповедта на жена, като той проповядва на няколко души, 5-6 души в така една дървена къща с сламен покрив, съвсем обикновена. Обикновени хора са слушали и една жена казва, младежо, вие на колко години сте? И той казва, нека да свърши службата тогава, нали, ще отговоря. И тя така не е моят търпение, след като изпели последния хим, попита, младежо отново пита, вие на колко години сте? И той казва, няма още 16. Тя възкликна, нямате още 16. И този възклик поеда всички хора. Впоследствие те го канат да стане пастор на тази църква и той приема. Това става, да, вече известно време, някой друг на 16-17 години. Той става пастор на тази църква. Някъде две години, около две години той е пастир. Други хора така свидетелстват, че Лотър Бич това е било място, където може би от град или от село с 600 семейства, няколко на пръсти се брали семейства, които са били вярващи. И където пиянството и бедлотията са ширени навсякъде. И била съвсем обикновена гледка от хора, които са се подпирали, нали, по дървета и къде ли не. От пиянство при тръгването си картината е била съвсем обратна. Малцина са били тези, които не са били вярващи. Промяната е била голяма. Това, което как става, интересно е как става, нали, поканата от Лондонската църква към него, поканват на нещо някаква конференция, на която един от пастирите му се подиграва заради неговата младост и му цитира евреите, които са били в Ерихон и са им отрязали брадите. И те не са могли да се върнат в стана, докато не им пораснат брадите. И той казва, по-добре този млад проповедник да постъпи като тези евреи, да
Тоест, докато не порасна да проповядва повече. И Спърджен има отговорил, че всъщност... че тези евреи всъщност са били унижени от враговете си, а не е обръсвано за някакъв грях. А всъщност тази постъпка и това отношение на този проповедник всъщност е нещо, което е грешно. И интересното е, че е имало наистина грях, заради който този пастир е бил предупочване и Спърджен като че ли е пророкувал, без да знае какво е състоянието на този пастир, последствие на което те са го свалили от длъжност в неговата си църква. И на тази конференция всъщност са двама или трима човека, които са били от Лондонската църква, правят впечатление и отправят покана към Спърджен в писмо за среща. Като той им върна отговор, че сигурно са объркали, че някой друг Спърджен, той е много млад, не за да бъде проповедник в такава голяма църква, но те си казват, че няма грешка. И така той отива там. И както казахме, проповядва през първата сутрин доста много хора. Впоследствие те още след първата служба му пращат писмо, че той искат той да стане техен пастир, но ми разбират се за около тринеделни проповеди или някакъв изпитателен срок, в който да... Всъщност, разбрали се след 3 недели да имат втори разговор. След като минават тия 3 недели, така да, ние взехме решение да вие да бъдете наш пастир. И това, което той му говорил, единственото условие, което имам от моя страна, е ви да се молите за мен. Защото ако не се молите, няма как аз да издържа и да бъда това, което трябва да бъда. Това, което е интересно в живота на Саул Спърджен, той води в положение на живота си води три богословски спора. Така наречени. Първият спор или първото, за което той е много така е държал и имал борба с много опоненти, това е възвръщането на реформаторските основи в вярата и възродяване на калвинизма. Вторият спор, който е бил, той е бил относно кръщението на децата и третият спор, който вече води към края на живота си, това е спора с либерализма по това време, който и така да се каже, този спор продължава доста дълго и взима така да се каже последните сили, което значително отслабва неговите физически сили. Така може би е било причина за по-бързи му край. Това, което Спърджен още от началото на своето проповядване е търсил е учението за благодатта. И ще прочита, може би, малко по-дълъг, така пак негови думи. Спърджен не се е удивявал от това, че проповедта на учението за благодатта се възприема с враждебност и казва, братя, в сърцето на всеки от нас има естествена враждебност към Бога и към Неговото съвластие. Аз знаех хора, които идва в ярост и скърцаме на зъби, когато аз проповядам Божието съвластие. Съвременните
проповедници допускат съществуването и богословят съществуването на някакъв бог, но при това не могат да го признаят за цар. На тях е нужен бог, който... Не толкова бог, колкото роб, който е надължен. Не е нужен бог, който да е повелител на хората. Необходимо е голямо смирение, за да приемем идеята, че обръщението и спасението, покаянието и спасението е от Бога. Хората не искат да приемат и това именно поради факта, че тази истина ги смирява. Едва ли човек ще му хареса, ако му кажете, че той е спасен само заради милостта на Бога и че се намира в ръцете на Бога като глина в ръката на гранчаря. Това е. От друга страна, Спърджен е смятал, че арминианството е популярно, защото на плътския човек му е по-лесно да разбере Евангелието в такъв ракурс. Армянството сближава учението на писанието и мъдростта на този свят. Ако разпространената представа за християнството се е приемал от хората просто защото това не е било ученията на Христос. Ако Христос е учил нас, че човек е благородно същество, само не много развалено, ако Христос е учил нас, че Той ни е умил със своята кръв греховете на всеки човек и че всеки човек може да се спаси при помощта на своята свободна воля без вмешателството на Божествената благодат, толкова голямо количество хора без съмнение биха приели неговото учение. Силата на думите на Спърджен се заключава в това, че те точно са описвали това вероучение, което много протестанти са смятали за християнска вера. Нападайки на светското представа за християнството, той самия е поставил под въпрос съдържанието на проповедите, звучащи в протестантските църкви по това време. Затова не е удивително, че се е вдигнал голям шум, но Спърджен не е отстъпил назад, понеже вярвал, че древните истини са достатъчно силни, за да разтърсят традициите на неговото време. В проповедта света, който е преобърнат с краката нагоре, той го казва: Христос е преобърнал нашите религиозни представи с краката нагоре. На практика большинството хора вярват, че за да се спасиш, трябва само да поискаш. Много наши проповедници в своите проповеди отстояват този светски принцип. Те казват на хората, че те са длъжни да застават себе си да поискат. А сега слушаме как преобръща този принцип Евангелието, като казва: не от желаящите и не от подвизаващите се, но от Бога, който помилва. На света се нрави, се харесва религия, в която ще се спаси всички, но Христос казва: за тях се молим, не за този свят. Той е избрал нас от всички хора и ние сме избрани по провидението на Бога Отец при освещението на Духа. Че по това време вече поради настъпването на
напредването в науката и в мисленето са се появили хора, които са започнали да поставят под съмнение божествеността на писанието и греховността на човека. Много от хората даже са отхвърлили, че на практика са отхвърлили замешанска смърт на Христос. И по този начин се покрадва едно учение, че достатъчно е доброто, което живее в човека, просто да се подтикне, да се насърчи. И няма нужда в църквите да толкова се наблягат на доктрината, на учението, важно е доброто желание на човека. И тези учения са навлезли в полека-полека в много от църквите. И отворен съществуващия баптистски съюз, в който Спържен не участва, е започнал да променя своите възгледи само с идеята да има, да може повече църкви да влезе в този съюз. И така се е получило, че църкви, в които имат тези така наречени нови учения, този либерализъм, са били приети, което Спържен застава изключително много против в тези неща. Той води дълга борба, разговори с всички представители в този съюз, като в последствие той се принуждава да излезе от Баптистския съюз. Интересно, в църквата на Спърджен е имало подготовка към кръщение и влизане на членство в църквата. Като Спърджен е предлагал на хората да излизат напред или да вдигат ръка, за да ги направят членове, но всеки, който е изявява желание, Спърджен отделя време, в което той е беседвал с тях за тяхната вяра, за това, което остава в живота им, за промените, които се случват. Впоследствие този труд става доста тежък за него и тези хора са нараснали и затова той е решил имената за тези, които са търсили спасение или неодавна са дошли в църква, са правили списъци и имате хора, които така наречени посланици.
тези хора са трябвало в известно време да по този списък да посетят хората и да узнаят тяхното духовно състояние. Посланник е писал отчет за своята беседа и той е слагал в специална книга. Труда, който са извършвали тия хора, е водил до удивителна духовна промяна в самите тях, беседвайки с тия хора. Когато Спърджен за първ път идва в църквата, малко членове на тази църква се грижи за своите ближни. Но под негово ръководство те са се научили да изпълняват тази работа с хората и да... Това, което е интересно, беседвайки с хората, които твърдят, че са познали Бога, посланиците се обръщат внимание на три признака на истинското обръщение. Първият признак е действително, който човек е осъзнал, че е грешник, който е неспособен да спаси самия себе си с никакви средства. И последствие дошъл при Бога с молба за милост и всецяло доверил се на своята душа на Христос и повярвал в неговата спасителна смърт на кръста. Второ, дали този човек е започнал да живее нов живот и дали е станала промяна в неговите желания. Дали побеждава греха, обича ли Божието Слово или се стреми към да привежда други души към Христос. Третият признак, който те са взимали предвид, има ли той или тя познание за основите на учението за благодата. Дали разбира, че спасението не зависи само от, че не зависи от него и че Бог е Той, който спасява и запазва него в продължение на земния му живот и във вечността. Посланите се обръщали съдържали се с тези младенци в Христа много внимателно и с голямо разбиране. И записите на техните отчети за посещенията съдържат такава духовна глубина, която рядко може да се срещне в християнската литература. Когато посланикът получава удовлетворителен отговор от всички тези три пункта, той в своя отчет изразява радост и отдолу се е подписал да се даде на този човек визитна картичка за беседа с пастора. Ако ответът бил на удовлетворителен, той изглежда примерно така, както в случая с една жена. Препоръчвам се да посещава уроци в библейския клас на госпожица Барлет. Ще се срещнем с този човек след 3 месеца. Спорително в същото време все така е устроил приемник за желащите всеки вторник след обяд, но сега труда на посланицата в значително време, степен и комисъл неговото време. Той не един път изпитвал радост, когато е слушал свидетелство на тези новобърнати християни и често със сълзи на очите си и слушал разказите за това как Святия Дух е работил в сърцата и как те са се борили с греха и са взимали победа, а така също и за техния нов живот в Христос. Много са се спомнили тази проповед, чрез която техните сърца са били съкрушени и са дошли до съзнание за нужда за Спасител. А някои даже са споменали текста или израза, който Бог е употребил, за да ги пробуди и да ги привлече към себе си. Той е ободрявал и ободрявал им дал съвети във времето на тези беседи, запознавайки се с хората лично. И това запознанство му е помагало да помни почти всеки един от своите членове на църквата по име. Даже тогава, когато членовете на църквата са нараснали до 6000 човека. В някои случаи той е бил настолко погълнат от радостните беседи с нововярвалите, че е забравил да вечеря и когато е настъпало времето да започне молитвеното събрание, той съжалява за това, че е бил принуден да пренесе беседата с някой хората на следващата седмица.
интересно, което да се спомене, още от малък, както споменах, Спързен е четял изключително много книги. Самия негов брат свидетелството е казал, докато ние като деца играехме с зайчета, с всякакви животни и на улицата с гълби, живота на Спързен бяха неговите книги. След смъртта си в неговата библиотека има 12 000 книги. Като се смята, че това да са били всички, защото много от тях той е подарял на библейското училище, което е създал. По него време много е подарял на негови приятели във връзка с книгите. Като интересно е, че тези 12 000 книги са били в две стаи негови кабинети, още една стая подредени. Той е знал реда на, на всички книги и даже казва, ако някой недоброжелател е влезе вътре, е взел книги. Той веднага ще разбере липсата на тази книга и казва даже, че в тъмно може да знае кои книги къде са ние. Във връзка с книгите, всъщност живота на Спърджен е толкова богат, аз това как началото ще е трудно да решим кои неща да наблегна. Така пропускам подробности на неговия брак. Впоследствие неговата съпруга, това, което не мога да даде точно, това е било болестта, но тя имала някакво заболяване, което впоследствие е принудило да не може да идва на събранията в църква. Но Бог я благославя да със служение книгите на част от книгите на Спърджен в началото. Даже мога човек, който е дал дарение специално за... Явно книгите не са били въобще евтини по това време. Една от големите му книги, лекции към моите студенти, която има преведена на български. Човек е дарил пари за 100 екземпляра от тази книга, която да бъдат подарени на пастири в Англия, които са мало имотни, така да се каже. Не могат да се позволят да я купат. И тя разпраща тези 100 книги в последствие, което идва дарение към нея за това служение. Към тази книга тя в последствие добавя една от най-големите всъщност поредици, която я написва. Това е Съкровищницата на Давид, проповеди в псалмите. Тези две книги тя продължава да изпраща, в последствие добавя проповеди към тях. Мисля, че към с около 10 години служение, някъде цифрите до някъде около 7000 екземпляра книги, които са изпратени на хора, съответно, които са връщали писма благодарствени със свидетелство, как Бог ги е докоснал чрез тези книги. Голяма благодарност към това, което е направено за тях. Съответно той създава и училище, в което обучаваш студенти, за да се подготвят за проповеди. От това училище излизат мисионери, които започват служение. Изчук около 20 и няколко нови църкви са създадени чрез тяхното служение. Ако не се лъжи, в близо 40 години е времето, в което Чарлз Спърджън служи в своята църква. Някъде около 15 000 са хората, които, или 14, които са кръстени, което е добро свидетелство на това, че тези хора не са дошли от друга църква, са повярвали чрез неговото служение и са били кръстени да бъдем го спасени. Други интересни факти са, че
първата църква на New Park Street, която е била, която е почва, тогава става малка. Впоследствие той проповядва в Exeter Hall, което е била зала за всякакви музикални събития. Много от неговите врагове, така да се каже, са казвали как може, нали, Божие Слово да се проповядва на такива места, където показват светски събития. Впоследствие и тази зала става малка. Мисля, че тя за около 5000 души при година. Впоследствие той започва да проповядва в Sari Music, Sari Gardens Music Hall, която се събира 10 000 души. И преди първата проповед е задали хората въпроса дали се запълни тази зала, защото даже по времето на Джордж Хартфилд някъде около 20 000 души са били неговите проповеди, но те са били на открито. И изумлението на Спърджен е било голямо, което казва цялата зала е била запълнена. Още по него, по неговите проповеди, освен на коридори, залата, където е била за детското служение, навсякъде било пълно с хора, които са искали да слушат. Залата, тази зала за 10 000 души е била препълнена и той тогава е бил на 22 години. Представете си какво смирение човек трябва да има, за да не се разгледе на 22 години човек да е попредал по толкова много хора. Причините, нали, дали са били злоумишленици, не се знае. По времето на тази първа служба от балкона си извикал пожар, отдолу други викове, хора са тръгнали навън къде излизат. Много не разбрах, някакви стълбища по някакъв начин са паднали. Впоследствие около 28 ранени и 7 починали хора. Службата се прекъсва, той в началото от час Пърджен не разбира и точно какво се случва. Залата е била голяма и това е станало от другия край на залата. Веднага на другия ден излиза стати. Самото начало на проповядването на Спърджен е било съпроводено с изключително голяма опозиция. Това на медии, на пресата, на други църкви, които са причината, една от причината е било, че самия Спърджен не е имал богословско образование. И те са го смятали като някой, който просто добре говори, разбира тълпата и може би и така финансови желания да изложи хората по някакъв начин. Всякакви лъжи по него в адреса били писани. Дяконите на църквата след този трагичен случай са знаели какво се случи и за да защитат Спърджен са го пратили в една къща на човек от църквата. Извън града. Той веднага изпаднал в депресия след този случай, но някъде след около 7-8 дена така се възстановява и на практика само една неделя пропуснал, започва отново служение. И в продължение на 3 години, докато се строи църквата, която се е известна като Табернакъл, Метрополитен Табернакъл, е проповядвал сутрешното събиране в тази зала, вечерните в старата църква на Нью Парк Стрит. Аз можах сега преди службата, преди да дойда да следим точно къде бях чел, но някои от книгите, които съм чел за Спърджен, на края на книгите има някои така любопитни факти относно недостатъците на Спърджен, в смисъл, нали, това, че той е пушил в фури и, нали, интересно, че вярващите по това време малко преди него си се позволявали по определено количество алкохол. Но това второто не е толкова интересно, колкото по негово време се е смятало докторите, че пушването бе полезно.
което е изненадващо и това е една от причините, но и той да не се е притеснявал за това нещо. И така, както казах, този последен спор против либерализма е взял неговите сили и другото, което е, това е било съчетано с подагра, която го намочи в последните години. На практика, поради тази подагра и други заболявания така към края на живота му, Спърджън на практика се е борил с една депресия, която на момента го е вземала. И със сигурност тези трудности са го приближавали още повече към Бога, за да може да издържи. Друго, което така се свидетелства за него, нали, че, както ви още казах, при първите така служби в Лондонската църква, това, което той изисква от своите хора в църквата, те да се молят за него. Както Бог да благославя, така и казва, че вие, когато се молите за мен, по-лесно ще приемате грешките, които евентуално бих направил. И друго, което се казва за него по отношение на молитвата, че на практика той е молят на църквата да се моля истински. Изключително е бил против всякакви заучени молитви и други клишета, които са използвали хората по това време. И на практика със своята истинска молитва към Бога, той е заразявал хората и на практика изобличавал, че те се молят формално. И хората полека се започнали наистина да се обръщат искрено към Бога с едно близко общение. И даже мана моето няма обичата, защото много дълги в едно от първите нови години, което се е записано, той е бил против това да се записва с моите. И така, се връщам към това, че подаграта и други заболявания така вече водят до едно изтощение. В 1891 година, към края на годината, той отива в Франция в град Ментън, където всъщност поради климата в Лондон той е ходил няколко пъти в годината да възстановява силите си и да се отпочива. Той отива там и всъщност 92-а година началото, януари, отива при своя Господ. На погребението има, както се очаква, изключително много хора. Това, което е било написано на плочата на гроба в запомнението на любимия Чарлз Гавън Спърджън, който се е родил в Кава на 19 юни 1834 година, починал в Господа в момента на 31 януари 1892 година. Отвизава се в доброто воинство, служението е извършил и вярата е съхранена. Това е, което пише. Това е в най-общи линии. Аз пак казах, че има много неща, които може да се кажа за него. Това, което си говорим на нашите събиране, че всяка една такава лекция е повод всеки един от нас да се заинтересува повече за съответния човек, за който говорим, да прочете.
Аз се замислих, че на практика това, което съм чел за пържена от няколко книги, те са три книги, които съм чел. Едната е неговата автобиография, втората книга е биографичен очерк на Далимор. И третата книга е този автобиография, преведена на български, Джон Мъри. Като тя се казва Забравяне с Пърджън. Много интересно, защото тя не набрега толкова много на самите подробности относно биографията на Спърджън, колкото на неговото богословие. Той това казва в началото на книгата. Има много автобиография написани, много биография написани за Спърджън, но малко хора говорят за неговото богословие и това, което той е вярвал. Но на практика няма как да отделим богословието на един проповедник от неговия живот. И това, което е интересно, един от хората, който е на този баптистски съюз, за който споменах на последното, така да се каже, събранието, в които са гласували дали да се съобразят с нейното разпоръжение, да не се съобразят, един от хората, който е бил против него, имал такива думи. Често ме питах какво мисля за Спърджън. И то отговарява, зависи за кой е Спърджън. Дали Спърджън проповедник или Спърджън, който всъщност това пропусне, пусне много нещата. Той имал сиропиталище, което са се грижили за деца сираци. Или казва, или Спърджън, който се грижи за сираците. Тоест той е разгледал нещата, това, което е служението на Спърджън и неговата проповед. И така, това е. Ако има въпроси или някой, който знае нещо интересно, може да поведе. Аз наскоро четох една книга Девете характерни черти на здравословната църква, Марк Девер, много хубаво. И една от чертите е систематично проповядване, т.е. книга по книга, глава по глава. Свърджен дали си попаднал за неговите проповеди, как е избирал какво да проповядва, дали така е проповядвал или тематично. Да, това, което всъщност да, исках да кажа, че аз съм прочел три книги, които не се отнасят за неговата биография. И си мислех, за да може един човек така да се каже, да говори по-пълноценно за един проповедник. И хубаво да прочете поне една малка част от книгите му. За да може, както казах, освен биографични данни, човек да наплезе в сърцето на този човек и в неговото мислене. Да може да сподели някои неща от това. Аз на Спърджън съм чел примерно две или три книги. Книгите са огромно количество, много голямо количество проповеди. Значи това, което знам, систематизирано е това проповеди върху псалмите. Мисля, че Спърджън не е имал такова систематично проповядване върху цели. Повечето са били теми, а те част от книгите, които са написани, са събрани определени проповеди на определена тема. Примерно 12 проповеди за молитвата, 12 проповеди за Рождество, 12 проповеди за избранието и така нататък. Но специално тази книга, това е много голям труд. Мисля, че 6 хома са някъде, съкровища са на Библията по всички псалми проповеди. За другите пуритани, за които сте говорили до този момент, или чували ли сте нещо за такова систематично проповядване? Дали е популярно или това е по-ново? Не, напротив, това е било изключително напрегнато от страна на пуританите системи, които са проповедите. Върху
Калвин е изключително, той е един пример, който той е потребил изключително много книги от Библията, от начало до края. Мисля, че Джо Лонова е на същото место, да. Мога да кажа за предишния човек, за който говорих, Мартин Лот Джонс. Той има върху римляни, върху евреи, не върху римляни, не знам, върху римляни, ефесяни. Специално на мен е на любимата книга по полута на планета, там вече само проблема е с Евангелието на Матей. На Мартин Лот Джонс. Да, да. Като в същото време, въпреки че интересно, Мартин Лот Джонс е имал такива систематични проповеди, а това, което нали, той е смятал, че проповедта е изключително послание от Бога. И макар че той е знал върху какво ще проповядва Бога, той в същото време е бил много внимателен по време на проповедта си да. Даже понякога път Бог го е водил една проповед и се е случил да е разделил на две и на три части. Просто духът го е водил. Не да говори нещо съвсем друго, но просто е водил посоката на тази проповед. И даже самият той е бил против, примерно, да участва в разни диспути, телевизионни и радио. Защото телевизион едва има много по него вече, толкова колкото радиодиспути. Където нали, тези всички събития са ограничени в времето. Или ако се окана някъде, но съм казал, ще говоря след 40 минути, той не се е съгласял, защото не искал да ограничи Божия дух с това нещо, с времето. Едно нещо ми направи впечатление, като говореше за един от неговите спорове, нали? Или не, за как са приемали членове в църквата. Да. И един от трите фактора е дали човек, който иска да е член на църквата, е съгласен с доктрината на благодата. Да, да. Това той го е правил като характерно нещо за тази църква. Т.е. да. Ако искат хора да членуват в неговата църква, трябва да съгласни да. За тези важни за него неща. Но дали с това е казал, че някой може да не е спасен, ако не ги приема тия вини или не отива чак толкова далече. Значи интересно, че даже по принцип аз така чет днеска и какви са причините за упадъка на църквата след неговата смърт, нали? Като в тези коментари в тези коментари се споменава, че даже хора, които нямат така да наречено кавички на калвинистко убеждение, нямат право да проповядат в неговата църква. Това е до. Само секунда да намеря, просто искам да го цитирам директно, това, което ти каза. Той казва следното, за Спържен е било очевидно, че благодарение на писанието на собствения опит, който човек, даже и дете, може да стане благодарен своя опит, нали, писанието може да стане вярващ. Не знайки при това нищо друго, освен това, че Божия Син е възнесен за неговите грехове на кръста. Защото е вярвал. Защото той вярва, защо Христос е отишъл на Голгота и може да не знае. Аз понеже от руски превеждам това малко се запълна. Тук това не го разбрах. Спържен разказва за себе си. Аз помня, че когато се обърнах към Бога, то бях настоящ арменянин. Случило се да мисля. Аз съм търсил Бога 4 години, преди да го намеря.
А друга проповед, произнесена от 28 години след това, думите, от която цитирам, той казва: аз знае хора, които са се обърнали и не са знали добре Евангелието, а които са станали евангелски християни за това, че са разбрали, че нуждата в спасение, са разбрали за нуждата, че се нуждаят в спасение, спасение и милостта на Бога. Те даже не са знали как се пише думата благодат. Те са започвали с буквата Б, но после Б е било прилича на С и от тяхното перо се е появила свободна воля. Но след това те са се убедили, че са слаби, след като са извършили сериозни прегрешения и Бог ги е върнал назад. Или след това, като им се е наложило да преживеят духовна, дълбока душевна болка, те са запели нова песен. В училището на покаяние те са научили да четат и пишат по срички. И те са написали думите свободна, а думата воля се е зачепнали и вместо него са написали думата благодат. И по такъв начин е излезла свободна благодат. И тяхното богословие е станало по-чисто, а вярата по-добро, а вярата по-чисто. Тоест, те ще ви кажа, че даже хора, които не знаят за това, думата на право богословие, Бог ги привежда на последствия, чрез страданията и трудностите в живота, Бог показва на възможността на човек сам да дойде до Бога и сам да промени нещо от себе си. И благодарение на тези хора са на... Аз мога обяснявам, защото по някакъв път човек, като че силно като слушате, не ли се разгледа. Последствие на тези преживявания, тези хора зачерпват свободната воля и казват свободна благодат, т.е. тя е единствената, която довежда човека при Бога и промени негови живота. Но връзка с това, което казали, че макар че има много хора, които не са съгласни с това нещо, човек Бог го довежда до себе си и по някакъв път в последствие и в началото на вярата си той е бил научен на неща, които не са много правилни. И както някой казва, така са ни учили, така сме повярвали, в такава църква сме повярвали. Но в последствие Бог така води хората към едно по-правилно и по-пълно разбиране на Библията. И даже си ми е въпрос по-натам, не искам да ви кажа условно да го чета, да ви анализирам думите, коментари, защо тогава Спърджен, след като човек ще бъде спасен, даже и да не вярва в... Т.е. да не разбира добре тази свободна благодат, която чрез която Бог спасява хората. Но това е, че човек остава лишен от разбирането на по-цялостното и по-пълното разбиране на Бога и Неговото действие и на самия Бог. Това е, което липсва някакво в събраната църква. Това е разбирането за Божието величие и Божия съднотек на Бога, това, което съм казвал и преди. И има някакви, които аз не съм чел, макар че заглавието на Уелч, казваш автора, когато Бог е умален на хората възвеличени. Самото заглавие показва много добре за какво става въпрос, това, което искам да кажа, че когато ние сме направили Бог просто един наш приятел, даже тук коментарите, че на Спърджено нещо казва, че всъщност хората в последно време вярват в Исус и някакси от Бог Отец застава страна като един страшен Бог, който само не наказва, а пък Исус е той, който не спасява и който не обича, пък Бог е той, който гледа строго, нали? А всъщност Бог е както цялата троица е участник в нашето спасение. И когато да се продължим мисълта, когато Бог за нас е само един приятел и той, който ни спасява, просто
някак си това не изглежда така много, много някакси самото повярване и въобще самото пасение не изглежда някакси много лесно и нещо, което ние в следващия момент мога да отхвърлим, защото на нас вече не ни трябва. Обаче, когато ние вярваме в един велик и свят Бог, който мрави духа, и това, за което последно време не се говори много, е неговата святост, благодарно към греха, съдния ден. На практика ние също вярващите ще бъдем съдени, само че няма да бъдем съдени за това дали да отидем в рая или в ада, а ще бъдем съдени за живота, който сме как сме изживяли живота си и даровете, които са ни давани, как сме ги използвали. Това също много, много не ни е приятно да го слушаме, но това казва Словото. Ще бъдем съдени за всяка година, което и всяко празно време, което сме живяли. Когато липсва разбирането за такъв Бог, всъщност ние сякаш не носим отговорност пред Него. Просто спасението ние сме го приели и как сме го приели, така много хрумен. Защото аз това съм казвал, нашите деца в полтето, повечето учи в църквата, представата, която за тях изниква е, че Исус е тяхна приятел. И аз това казвам, като стане едно дете на 17-18 години и те ще кажат ми хубаво, той Исус до сам беше приятел, ама сега си им други приятели. Момичетата си имат приятели, момчетата приятелки и в един момент те заменят Исус с тези. Защото за тях Бог не е Той, който ще ги съди един ден, пред който ще държат отговорност. И това, което искам да кажа, че в този Бог, който ние вярваме, това определя нашия живот. Тоест, ако ние имаме едно ниско мнение, така да се каже в кавички, както и самия Марко Моджовска говори за такива неща, той казва, аз това го казвам с трепет. Нали, когато имаме такова ниско мнение за Бога и съответно нашия християнски живот страда, и страда точно пак по това изречение, което казва този писател на Антиграфна книга, когато човек е различен на Бог намален. Тоест, ние сме хем сме вярващи, обаче на практика се превръщаме в богове на нашия живот, т.е. Бог не е наш господар, а ние сме си сами господари и Бог някакси като или само едно ни помага, което на нас не трябва. И на практика нормално е тогава греха да властва в нас и да няма свято за живота му посветеност. Тъй, че това е човек в началото може да бъде спасен без да е чул най-правилно, така да се каже, благовестие и благословие, но впоследствие Бог го води към него, защото това, което пише Словото, че Бог ни призовава и към себе си да имаме плод, да имаме святост, а не да живеем както искаме да живеем за себе си. Господи, благодарим Ти за това, че Ти работиш в нашите сърца. Благодарим Ти за това, че в такива хора, като Чарлз Спърджън и други святи люди, Ти ни показваш своето действие. В тях Ти ни показваш това, което Ти би искал да направи във всеки един от нас. Чрез Твоята благодат, когато ние се смириме и позволим да бъдем проводници на Твоята благодат в нашия живот. Благодаря Ти за всички, които сме се събрали. Ти си Той, който промениш нашите сърца. Ти си Той, който ни доведе до себе си. Не с нашите правилни думи,
но само чрез Святия Дух. Моля те, разпусни се с мен и продължи да действаш в нашите сърца и да ни говориш. В името на Исус ти благодаря. Амин.